група. За сега издавам 6 вестника. Дайки разни медалички. Ми съжалявам, не мога да говоря по-високо. И доближете се малко до микрофона. И подкрепям предложението на господин Тошев. Ако можете да съдействате за нещо в Европейския съюз, това е за ДДС-то на хартиените вестници. Не трябва да допуснем хартиените вестници да отмрат в един момент. Дигиталното си е дигитално, нямам нищо против, всички ползваме интернет, но трябва да направим необходимото да запазим хартиените вестници. Ще ви кажа защо. Когато човек чете една книга, когато чете един вестник, той запомня това нещо, започва да мисли. Когато го чете на екран или на iPad, той не го забравя след 10 минути. Това е истината. Както и да се смеете, това е истината. И затова е много вредно за малки деца повече от 2 часа да се занимават, да гледат телевизия, да използват айпади и да играят игрички. Това е истината. И аз съм за винаги да има книги, които може да я пипнеш, да отвориш книгата и за хартиените вестници. И ви призовавам вас, даже и ние ще помагаме, ние имаме един вестник на английски също, вие сте го получавали, да съдействате за ДДС-то, за българските хартиени вестници. Тогава вече ще има реална полза от вашето посещение тук за нас, представителите на печат. Благодаря за вниманието. Искам да дадем на...